Вие гледате директно от Harbor Island Studios в София, България. Дерис и приятели. С участието на Лили Йосифова в ролята на чистачката. Николай Янков като шофьора. Юрий Коцев в ролята на тъжния барабарист. Антоний Георгиев, клавири. Мълчаливото момиче котка. Антуан Хадат, китари. Звездомир Керемичиев. Виктория Сачкова, помощник оператор. Пешо Пърпала, зрител. И с специалното участие на Дерис Ризов в ролята на Дерис. Много любимо парче. Здравейте, що не пляскате днес, да не сте болни? Чакате кетеринга, знам много добре какво чакате. Кетеринга е след предаването. Преди предаването никво ядене за никой. Уважаеми колеги от група ХАТ, уважаеми красиви момичета, някъде са изчезнали, няма значение. Днеска много интересно предаване. Ще имаме цели четири госта. Първи гост ще бъде татуист, казва се Петър Ефремов. Втори гост, няма да казвам как се казва, защото няма никакво значение, тъй като това е едно много красиво момиче, което е на корицата на най-известното мъжко списание в света този месец в България. Третият гост е шеф на музикална телевизия. Четвъртият гост е певица. Така че, шоуто ще е интересно, виждам, че никой не пляска, но аз почвам да си пляскам сам. Много интересно шоу. Нека... сега като дойде татуировчика, ще го питаш лично. Нали? Пак искаш да минеш тънко. Татуировка? Да, бе, сега да... Няма стане в ефир. Нека видим какво ще случи днес в шоуто. Тази вечер в предаването ще видите Петър Ефремов, Пламен Марков, Цвети Кръстева, момиче от екипа Виктория.
Докато течеш това видео, обещахме някой лев на публиката и сега са много по-възторжени, както всички виждате. Вместо да губим времето в глупости, смятам да веднага да поканим на гости първият човек, който е завършил метал в художествената академия. Не знаеш, че има такава дисциплина. На времето са му казали Пешо Дистроя, сега е просто Петър. Не го познавате, Петър е татуист. Елате да ви запозная. Или по-добре той да дойде. Да посрещаме следващия гост. Здрасти, как си? Здравейте, окей съм. Малко съм притеснен. Нормално. Ти знаеш, че аз никога котка ще ми падна гитарата. Ще ми падна гитарата. Всички сме притеснени. Това е, идва от притеснението. Оттам ще идва... му кажа, да. Да. Ти си първият татуист, който срещам в живота си. Минавал съм, смисъл, по край студия. Гледал съм, влизал съм в Америка, в такива имат каталози. Убивал съм часове там и цял живот не мога да си направя татуировка. На какво смяташ да дължи тази работа? Ами, то с татуировките се почва много лесно. Влизаш в едно студио, харесваш си една котвичка, правиш си я и след 3 месеца искаш да я махнеш и да си направиш истинска хубава татуировка. Тя ли? Аз може ли да прескоча етапа с котвичка? Ами... Ти какво съветваш такива хора като мене, които... Примерно, аз наистина цял живот съм мечтал да имам татуировка, никога не съм решил обаче какво да пише на нея или какво да изобразява. Беше решил по едно време. Вече съм решил, но това беше при 2 седмици. Черпи на дените. Черпа. Как? Убеждаваш ли хората какво? Не, с убеждаване, благодаря. С убеждаване не стават нещата. По-скоро трябва да поговориш с човек, да контактуваш с него, да го питаш, да видиш как иска да изглежда той, какво мисли, какво място и вече оттам нататък почват насоките. Добре, ето аз идвам при теб и казвам, много искам татуировка, обаче не знам какво сложа. Еми, правим ти един надпис на надпис. Групата. А какви надписи обикновено хора слагат? А, с надписите... Специално с шрифтовете, вие ли им ги давате или те идват при вас готови шрифтове? Така, много е важно, когато дойде човека да е наясно, че в студиото е много по-добре да му измислиме ние надписа, ако иска. Ние го предлагаме задължително. Да се направи ръчно надписа, да се направи специално за човека, който иска да го да се татуира. И тогава се прави. Ако иска много някой шрифт, изваден от Windows, последния Windows, правиме го. Но се опитваме... За да му ежедневно татуира. Опитваме се да го разобедим, но... Ти от колко години се занимаваш с това? Ами аз от 8 години имам магазин. Ателие. Горе-долу, смята ли си грубо колко души си татуирал? Не. След първите прохождащи години, когато ги броихме на пръст, и аз съм вече на 150-я, колегата е на 128-я. Спряхте. От тогава, да. Има ли някакви специални такива, примерно, стилове в татуирането, да речеме? Това е много дълга темата с стиловете и започва от където искате може да започне. От дали ще бъдат японски, дали ще бъдат български да, мотиви. Добре, кажи ми, каква е тази идиошина с японските татуировки? Защо не японски? С японските, японските иероглифи или с японските мотиви? Без значение. Примерно аз мисля, че и китайски съм виждал, доколкото разбирам. Да, с иероглифите и с канджите е малко си пада като мода. Всеки да си има малко по един иероглиф. Докато нещата с японските традиции, с японските начини на изрисуване, с демони, с дракони, с цветя, те са много характерни, са много красиви. Това единствено, че са доста красиви. А откъде идва татуирането по принцип? О, то си е старо. Кои винаги, са първите винаги. Народи, които са почнали с татуирането и ние сме видяли от тях? В Алпите откриха един от първите хора, мисля, че беше в Алпите, който беше един от най-старите хора, открит, запазен, мумифициран в ледниците, той имаше някакви черни точки по кожата.
Да не е бил... Татуиран? Татуировка, да, сигурно. Татуировка, да, със сигурност. Иначе... Винаги. Измислили се рисуването, рисуването по стените, по пещерните рисунки, почват с татуировка. Не е примерно, да речем, на някакви индианци от Латинска Америка или японците, или... Не. При японците от около 300 години се татуират много здраво, след като там се случват някакви, пишат някакви книги, правят много хубави илюстрации и след това почват да ги перат върху кожата. Тонто, ти имаш ли татуировка? Да. Не, няма. Хадат? Но харесвам жени с татуировки. Всички харесвам жени с татуировки. Да виждат, ако са хубави да няма татуировка. Просто искам жени. Да ги допълвам, затова не се слагам. Никой няма. От какво? Да не те боли? Боли ли? Много. Много боли? Много боли. Аз искам. Болката или татуировка? Вели, аз покажи татуировка. Болка или татуировка? Кой от двете? Поки, може ли да покажа? Искаш ли да покажеш какво имаш? Ами гърба, това, което е на най-подходящо място. Примерно на гърба ти. Ми е тук. Това момиче държи на болка. Много ли болеш? Не е болява. Ама те жените по-не ги боли. Ви знаеш, нас мъжете ни боли по-не. Много боли. Като цяло. Трябва човек да свикне с мисълта, че трябва техниката, да бъде. Да. Какво е, какво, това са някакви игли с мастил, които малко под кожата или по-дълбоко, как става? И там историята е много стара. С електрическите машинки почват веднага влизат с навлизането на електричеството в бита. Това е преди стотина години. Тогава е първия патент на машинката, която в момента продължава да се използва, само се леко модернизира. Виждам една татуировка, вижте там на видео стената, да. На длан. Това нормално ли? Правят ли го много хора? Тази част на тялото е супер трудна за татуиране. Там не боли повече? Тук боли страшно много. Добре, да кажем, жените, примерно, напоследък почнаха да си слагат татуировки тук над кръста, защото има такава мода с, нали, да им се виждат. Но аз съм виждал, примерно, че дете пръста татуировки. Виждал съм на, ето тук, има хора, примерно Стенли, певеца, да, знаем, той е все едно си облякал риза. Толкова да, много татуировки има. Той не го правих в едно друго студио, да, при един колега. Така ли? Да. Кой известен човек си правил, ако не е тайна, естествено не знам. Имате ли някаква тайна на татуиране? Не, не. Тайни не. Тайни такива неща. Не, но известните... Ох, известните. Явно не съм достатъчно модерен. Не идват много известни примери. Ние се чудим тук с Шеки дали на интимни зони е правил. Петър, правил е. Правил е нормално. Навсякъде се правил. Примерно, а има ли такива някакви... Някаква татуировка, която интимната зона да стане част от рисунъка? Не. А? Не. Защото съм виждал съм... Не. Виждал съм... Не се мръщете, защото ти... Аз не знам ти коя интимна зона си представяш. Аз си представям, примерно, рамото. Ето пример в момента на видео стената. Ето, виж какъв... Не е лошо. Мелба. Кой е най-удобният период в годината, да речеме, да си направи човек татуировка? Има ли значение времето? Схил, защото гледат на поредната татуировка, как някакъв човек коси вода. Треба. Много удобен период от годината е, когато вземеш заплата. Това е единственото, което е. Добре, аз съм чувал, че през лятото, примерно, да речем, през лятото, когато си почернял, нещо не е хубаво да си правиш или през зимата, или какво беше? Имаш някакви такива... Да, зимата като човек, когато винаги е с дрехи, може да си я предпази, да не я показва, докато не е заздравяла напълно, е по-удобен. Лятото наистина трябва да се пази задължително от слънце един месец. Пряка, яко нагревки по плажовете, такива работи не са хубави за татуировката, но само това е. Ако работата ти е свързана с неща, които не си по цял ден на плажа или тогава не си почивка, не е толкова страшно. Примерно една татуировка със все такъв размер, за колко време я правиш? Около 2 часа, ако е много, малко по-сложно. Тоест тия хора като Велина, които имат по-големи татуировки на целия си гръб, те примерно ходят повече дни, така ли? Да, задължително трябва да отделиш супер много време и да го планираш предварително, тъй като... Например, на един голям гръб или един голям татус първо се рисува, първо се правят само линиите, след това се изчаква да се здравее. След това продължава. Един сеанс, втори сеанс, трети сеанс.
Тоест се заздравяват, това значи, че нещо се раняват хората. Да, да. Кожата се... Тя се дупчи, това е. А при случва ли ти се да направиш татуировка някаква и примерно човека да не си я хареса много и да трябва да я триеш и да правиш пак? Да, ако си татуираш инициалите и се разделиш, обикновено се връщате и оправят. Значи хората трябва да мислят. Какво е това пък? Я го покажи на някоя камера. Волим те, Ваня. Според мен ти трябва да се жениш, защото иначе това е страшно мъчение. Много поздрави на Ваня Джеферович. От Берое, Стара Загора. Специално поздравявам. Друг въпрос е, кой предназначен, колко е най-дългият ти работен ден? Най-дългият 8 часа, като нормален работен ден. Но 8 часа час са много за татуиране. Но не си остава след работно време да довършиш примерно някой дявол рога или нещо подобно? Естествено, ако ще остане супер малко, заради което трябва да се връща след една седмица човек, естествено, че го довършвам. Туга! Сега има една анкета на Шеката да ти покажем. Шек е направил анкета по тая тема. Ние сме едни възрастни, посредствени хора и нищо друго не може да се очаква от нас. Нали знаеш? Ето, вижте анкетата. Значи сега тръгваме да търсим татуировки, кое ама дед ги будат. Боли от всекъде, ама това е готино, нали? Харесваш ли татуировки? Много. Верно, имаш ли някъде? Не. А би ли си направил? Много ясно. Харесваш нашите? Естествено. Няма ли те болива човек, това си глита? Не, цената си, удоволствието има цена. Какво би си татуирал? На Дуейн Джонсон. Трайбъла, където е. Е, това е красиво, да. Какъв мога да се направя? Е, стига, бе. Естествено. Значи съвсем скоро ще се подложиш. Естествено, до няколко дена, сигурно. Аз имам тук на гърба, хлебарница съм си. Татуирал как пекат хляб. А вие, ако ваш някой тайм, ваш обожател ви подари татуировка, бихте ли се подложили заради него? Толкова млада да ми подържа. Ама сте хубавица. Е, благодаря ви за комплимента. Ето, примерно ще нямаме тук. Добре, извинявай. Герба на България. А ти страхотен, герба на България си направил на тату. Страшно, болеше ли те малко? Е, тук на гърдите боли малко, да. По-чувствително е. Да, отзад на гърба, тук на рамото. Значи си фен на татуировките, подкрепяш ги. Абсолютно. Ето една, обичам, ма-м-а. Викаш, няма махане. Няма. Ти си малко, ще пораснеш и ще искаш една, ще видиш гаранция на гърба. Обичам Елвис. Вие подкрепяте ли татуировките? Харесвате ли? Имате ли по краката някъде? Не, никъде не. Тук на гърба? Не. Рамена? Не, не ги харесвам. Вижтете. Аз ще ви черпя на татуировка. Не, благодаря. Не, не мога да спре човек. Седи ме, Окса. Е, тук, примерно, трябва да напишеш Аксел Роуз. Не, аз ще правя. Ти правиш обаче, така? Не, аз ще правя. Харесваш? Да, е, тук ще. Тук боли много да знаеш. В смисъл, тук може да татуираш някой телефонен номер, примерно. Как беше то? Аха, та. Значи си фенка на тат. Да. Фенка си. Да. А хома заедно си правим. Да напием преди това, да изтръпнем малко. По-натам, по-натам се забравяме. На Ватко! Това е много готини рози. Това ако си го направите, е тук, примерно. Да. И отидете в магазина и кажеш, е, дай малко сирене, бе. Би ли си направила татуировка някъде? Да, разбира се. Къде? Даже... Ами, на някои места имам идеи, така че... Това за плата взимаш, бе, някои 300, 400, 500. Кивор, кивор, кян, примерно си. Иди мустация тук. А, трябваше да те пипме, извиня. Да, ти нещо май харесва тая много. Е, глупости на стъмба, само те почиствам. Гледайте ден си, приятели. Шеката народен любимец. Много, много ми е интересно винаги да гледам тия видеа, аз винаги гледам тук, преди това не ги гледам. Видяхме някакви... Примерно идея да си татуираш, аз искам си купа сирене. И имаме Румън на студиото, да сме живи и здрави. Да те питам... Да. Ненормална история. Шека, а така! Прибрахме ли? Как се определят цените при татуирането? Примерно на квадратен сантиметър ли ги правите? Не. Първо поздрави за репортажа, беше водещи, нали? Беше много. Добре беше. Сериозна работа, да. Ще отивам да го прибера. Шека, някакви хора ти те аплодират, ти крадеш колело в момента. Да те питам,
шеката, то това няма край, разбираш. Не знам какво да кажа. Това... Кажи ми, цените, разбрахме, че как се определят, не е ясно. Цените са на работен час най-лесно. На час? Да, на работен час. Коя е най-смешната татуировка, която си правил в този дух, защото, нали, надали ли си правил, искам си купа сирене? Не, никой не е идвал с искам да си купа сирене, веднага ще му я направя. Според мен шеката може. Той веднага получи, ако само трябва да дойде до ателието, веднага я има. Та, кажи сега, най-смешната коя е? Смешни детски геройчета, анимационни. Вярно. Това сме правили. Това проблем, момичета си правят анимационни. Момичета, момчета. Момчета да, си правят да, анимационни да. Герои. Гей, общността се разраства страшно. Добре, да, ако някой се колеба и не е наясно точно какво иска, вие започвате ли да рисувате върху него или го връщате да си помисли все пак и тогава да се върне? Ако се колеба е много сериозно, го връщам, да. Но ако има някакви идеи и ако мога с нещата, които ги рисувам на момента, да го накарам да повярва, че това са нещата, които мисли за тях, да, татуирам го. Okay. Убеждава ли, да? Добър отговор. Браво! Благодаря. Много важен въпрос е въпрос с, не знам, хигиена ли се казва или... Хигиена се казва, да. Хигиената на татуирането. Тоест, сменяте ли игличките на всеки клиент? Пациент ли е или клиент? Той, който се татуира. Клиент. Клиент ли? Да, клиент. Да, клиента, сменяте ли си игличките, дезинфекцирате ли ги по някакъв начин? Как може човек да е сигурен, че влизайки в непознато тату студио, ще остане, примерно, ще продължава да няма спин? Номера с хигиената е много тежък и много дълъг. Това е едно от нещата, които са задължителни да се полагат възможно най-много усилия от един татуист или от един човек, който работи тази професия. Задължително иглици се сменят всеки път, задължително материалите, всичките, които се докосват до кожата през работния процес, след това се изхвърлят пак. Нещата, които се ползват, ако се ползват два пъти или се ползват многократно, аз имам неща, които се ползват многократно, те се стерилизират в възможно най-добрия начин. Хващате ли вас тия закони, като за примерно медицинските сестри, като лекарите? Не. Тоест нямате проверки от държавни инстанции? Имаме проверки си, имам. Имате проверки си. От ХЕИ, да, минават. А, от ХЕИ минават. Да, от ХЕИ минават. Супер яко. Сега ние ще пуснем наши новини, тъй като имаме новинарски тук блок и да видим кой ще прочете новините днеска. Добра вечер, дами и господа. Вие сте с новините. Утре шефът на отдел интелектуално пиратство към НСБОП Явор Колев ще нахуе в детска читалня. Той ще иземе всички книги и ще закрие читалнята, защото е торен тракер. Утре започва кастинг за ново телевизионно шоу. Шоуто се казва «Знаете ли българската азбука?». Участниците ще трябва да отговорят на изключително сложни въпроси, като... Коя е първата буква от българската азбука? А, Б или В? Утре ще има протест, но нашите редактори не разбраха какъв. Много съжаляваме за причиненото неудобство. Утре виетнамският гражданин Цун Кай ще открие защо за 20 години, откакто живее в България, не е почувствал липсата на любимото си кучешко месце. Той ще разбере това, докато хапва поредната порция кебабчета. Вие бяхте с новините. Приятна вечер и обратното. Време е да поканим нашия следващ гост. Това е едно момиче, което се казва Светелина Кръстева. Повтарям, че няма никакво значение как се казва, защото тя е толкова красива, че се е сложили на корицата на най-известно мъжко списание в света. Така че, да посрещаме нашия следващ гост.
Цъфти! Yes. Цветелина Кръстева. Да. Корица на мъжко списание. Да. Имаш татуировки? Първи въпрос. Татуировка? Познавате ли си с него? Сега се запознахме. Да. Запознахте се в гримерната, да. Имаш ли татуировки? Имам, искам да си я преправя и точно с него говорих. И какво? Ще си прехваляш? Да, ще я по-голяма грейм. Ще правиш и по-малка? По-голяма. Я кажи ти, не, по-красива. За първ път ли си на корица на мъжко списание? Да. Какво те направи човек, за да навие едно младо красиво момиче да снима в такова списание или обратното е по-правилно? Момичета сами искат, всички момичета искат да ги снимат и трябва да се вредят. Зависи от момичето. В твоя случай как? В моя случай аз много време се дърпах да бъда корица на мъжко списание. Тоест те гонят отдавна да снимат, обаче? Да, нещо такова се получи. Но в последствие преосмислих решението си, тъй като последните няколко броя на Playboy са в окей с моите виждания. И в смисъл самото списание е станало доста по-здържано, доста по-стилно. И всъщност това е причината, поради която се снима в него. Някъде друга да снимали ли си? На доста места. По принцип. Пак в списание. Ти знам, че работиш в една компания за, как се казва, ти момиче, които раздават цигари, хостеси. Ти да. Работил в такава компания. Да, все още нали? Работил. Продължаваш да работиш? Да. А дигнаха ли ти хонорара сега си на корица? Ами това не е някаква специална чест за мен. В смисъл... Не, тебе стоят така. Грубо просто, казано, ти как си живееш, днес съм тук, утре ме няма. Еми да. Следващия месец ще бъде друга девойка. Трудно ли беше, когато ти взимах интервюто? За... Знанието, да. Ми не, беше... Това, беше това много нещо. Приятно. Беше приятно. Имаше ли такива въпроси, които бяха неочаквани и които не трябваше да ти задават? Не. И после ги стриха? Не. Беше доста сдържано. Между другото, очаквах доста по-провокативно интервю. Колко време ти беше фотосесията? Колко часове, дни? Много часове. Колко часове? Може би някъде от 6 след обяд до към 4:30 сутринта. И мъчително ли беше? Беше ти студено? Ти си била гола, предполагам. Да, беше доста беше хладно. Имаше и калорифер, някакъв. Духаш ли с калорифер? Това е с друга цел калорифера. Какво е това? С друга цел калорифера. Каква е целта на калорифера? Най-ми интересно. Настръхваща. Трябва да настръхнеш? Да. Ти настръхна ли достатъчно? В списанието... Се вижда. Беше ли срам, да примерно? Колко хората гледаха, докато те снимаха? Въобще една фотосесия, какво представлява? Нека да кажем на излизащите в момента, не знаеш, скоро говорихме, че от селско-стопанските райони хората са влива в българския шоу-бизнес. Примерно това някакъв момиче, коси, да речеме, иска да снима в списание, колко часа ще бъде снимана? Сесията колко е тежка? Зависи от сесията, по принцип. В смисъл, има сесии, които са навън, на студено, на дъжд. Твоята или много топло. На топло ли беше? Моята беше в студиото на фотографа, с който снимах. Аз много държах да снимам с него, защото се познаваме от доста години и така сме се сработили. Как се взима решението да се облечеш на фотосесия? Пита ли майка си, примерно, баща си? Не знам. Много ми интересно. Не съм ги питала, но те... Са наясно, че съм достатъчно голяма и трезва, за да взимам решения сама. Има ли в смисъл, някакъв... имат ми доверие. Имат и доверие и нямат нищо да. Против. Смята, че е добре за кариерата ти, може би. Добре ли? Не го правя изобщо за кариерата. Просто... А защо го правиш? Защото... Платиха ли ти добър хонорар? Ето, добър въпрос. не става въпрос нито за пари, нито за слава. Просто един ден си викаш, аз съм близкал си някой да ме снима. Повече ухажори ли се появиха от тогава? Не. Няма нито... В смисъл не ме вълнуват нито ухажори, нито слава, нито пари. Беше ми приятно да работя с екипа, с който работих. Тоест, ти познаваш ли фотографа преди това или се запознахте? Да, познаваме се от години. Цветелина и събличах си? Не.
Познаваме се от години. Аз държах да снимам с него дори. Всичко е в името на кръстата. В мен кръстата ще спаси света. Кръстата ще спаси света. Да, някой ден ще бъда на 50-60 години. Ще си го спомням с радост. Не си за пръв път телевизионно предаване. Аз съм те гледал в екип 5 на националната телевизия скоро. И тогава, ето, в смисъл, имаше такъв въпрос, да речем, дали за да те покана в телевизионно предаване трябва да си корицата на списание. Явно не е това причината при тебе. Не, корицата не е определяща. В смисъл... Да, да, но знаеш колко е готино. Сега аз тук седа и гледам нашия зрител, който седи в тях, събуди се зрител, и му казвам, зрител, тук е корицата на най-кое списание. И ми е някакво яко. Колко време се подготвят за... Примерно тялото ти подготвя ли за фотосесия? Примерно, гримират ли ти цялото тяло, главата? Не. Това ме става само в порнофилмите. О, ма тя знае, как ти прави порнофилмите? Аз не съм гледал такива. Какво казваш ти? Казвам, не, порнофилмите. Шеката ми казва специално ти да задам въпроса, как точно се подготви момичето, какви са нещата, които прави преди фотосесията, по време на фотосесията и след нея. Точно, някакви специални неща. Няма гримове, няма, нищо няма. Така ли, освен калорифер... Лицето като... се гримира. Нищо друго не спрашваме. Примерно, колко време преди да почне фотосесията не ходиш с стегнати гащи и чорапи? Това не съм го... Не съм го мислила. Може би, ако ходиш с стегнати гащи и чорапи, ще ти трябва време да постоиш гол. Което е по-добре за сплотяването на екипа. Примерно. Наши екипи има много силно желание да се сплоти. Би ли показала как точно... Как би сплотила наш екип сега? Примерно, да съблечем ми идеята. Не мога да правя такива неща. Вие не сте... Съжалявам. Кой ти каза това? Трябва да имате някакво специално предложение. Това шапка си сложил. Това смяташ ли, че е работничко дело шапка? Аз мисля, че това си... Добре, сега вече ти предполагам, че от днес нататък нямаш никакъв проблем да ходиш вече само на нудистки плаж. Няма нужда да имаш черничко и беличко. Аз по принцип ходя на нудистки плаж. Така ли? По-ли лесно за един нудист да се снива в... Според мен, когато човек... В смисъл това, за хората, които не са снимали актова фотография, изглежда странно. Събличаш се... Дори на мен ми изглеждаше странно до момента, в който не се снимах за първ път. И всъщност е красиво. Не... Много е красиво. Ние всички тук и аплодираме красотата. И моментално ни изниква следващия въпрос, който идва от само себе си. Гола ли правиш секс или слагаш някакви дрехи? Трябва да има дрехи, за да има, нали, някакъв момент на игра, иначе. Тоест, по друг начин, на голо тяло също става игра. А с кого правиш секс, така, по принцип? С приятеля ми. От колко време си с него? Отскоро. А дълго ли ще продължи тази работа? Надявам се. В смисъл, изглежда ли ти сериозна връзка? Да. Ти само сериозни връзки, аз знам. Не. Напротив, не. Това е втората или третата ми сериозна връзка. Така ли? А да. Колко несериозни между тях има? Така горе. Малко. Трудно си харесвам мъж. Моногамия или полигамия? Какво да проповядваме тук в нашия шоу? Не казвам. Аз за нас знам. Не казвам. Ти като я гледаш така, как мислиш? Ами... Аз проповядвам моногамията, но за нея препоръчвам полигамията. Е. Не, според мен е въпрос на виждане за имидж. Полигамията е малко опасна. Пушиш ли? Да. Пушиш ли цигари? От време на време. Колко? Е, колко. Колкото ми се пуши. Не си слагам чак такива рамки, 3 цигари на ден или 2 кутии. Колкото ми се пуши, толкова. Шеката, има седмици, в които не пуша. Шеката, познаваш ли го? Не. Той изчезна някъде. Къде? И сигурно тише от някъде по малка нужда.
Шеката... Дано да не се забави повече. Шеката, понеже следва нашата рубрика полезни разкошни съвети и сега ще види шеката какво направи. Вие му викаме Шакира. Как да се отървем от неприятната миризма на цигари в колата ни? Задавали ли сте си въпроса какво вдишваме, когато ползваме ароматизатори? Ароматизаторите могат да съдържат токсични вещества, могат да нанесат сериозни вреди на дихателната система, особено при децата. Повечето от тях дразнят оболярието, най-вече онези, които са силно люлякови. Ароматизаторите могат да предизвикат алергични реакции, вредни са за околната среда, могат и да са канцерогенни. Сигурно сте си задавали и въпроса какво вдишваме, когато ползваме цигарите по предназначение. Подобно на ароматизаторите, цигарите също могат да нанесат сериозни вреди на дихателната система. Особено при децата. Те също дразнят обонянието. Най-вече на пресните екс-пушачи. Цигарите могат да предизвикат алергични реакции. Те са канцерогенни. Въпросът тук е как колата ни да не смърдира цигари. Люляк и застоял въздух. Ще ви предложим много лесен, евтин и безопасен начин за премахване на проялата колата ви миризма от тютюн. Пригответе си две хавлиери кърпи или два бели хавлиери чорапа. Натопете ги в съд пълен с ябълков оцет. Оставете ги да попият хубаво и ги сложете в двете пластмасови кутии, които сте си подготвили преди началото на това упражнение. Занесете кутиите с оцетерите кърпи в колата си. Поставете ги близо до пепелниците. Оставете ги така да престоят една нощ. Ябълковият оцет ще абсорбира цигарения мирис. Когато махнете кутиите, миризмата на оцет и цигари вече няма да я има. В интерес на истината е най-добре да спрете цигарите, преди те да спрат вас. Много ти благодаря. Шеки си мисли, че ще нахрани. Извън кадъра. Искате ли пуканки? Шеката черпи. С него и пари, казва той. А ти? Собствени средства инвестира. Аз също имам предложение. Какво? Остина на Денис купата, ей! Той има работа. Аз съм фен на Денис. Той не дава работа. Кой ти го даде това? Аз имам трофей за него, да. Изведнъж се появи в моите ръце. Интересно изглеждаш с него. Ти знаеш ли, че в нашето шоу има едно момиче, което е било на корицата на две мъжки списания? Даже на едното... Колко пъти? Няколко. Два пъти? Да. На едното два пъти, на другото веднъж? Да. Или на две по едно? На едното един път, на другото два пъти. Значи... Ама втория път е една 12. Тя понеже гажен футболист и 3 на 1 е резултат сега. Ти на други колички гляда. Аз много мразя футболисти. Много мразя футболисти. Ти, защо мразиш футболисти? Четах една... това списанието, че мразиш футболисти. Да. Въпреки, че бях в една рубрика, всъщност това беше първата ми разголена фотосесия, бях в рубрика гаджета на футболисти. Голям срам. Значи все пак не винаги си мразя футболисти, пробвал си. Не, винаги ги мразех. Просто така се случи и си доказах, че има за какво. Тя жени там живее в тази рубрика. Милата. От известно време, ама на нея и харесва. Я ми кажи, каква музика слушаш ти сега? Всякакво. Основно слушам джаз, chill out. Джаз, chill out. Ти какво му слушаш? Да вкараме следващия ни гост в студиото. Той се казва Пламен Марков и е шеф на телевизия МАТ, музикална телевизия. И сега да му изсвириме. Кое пъче ще му изсвириме? А? Long Live Rock and Roll ще му изсвириме. Айде. Yeah.
Радвам се да те видя. И аз се радвам да те видя. Ти си подходящо облечен като за шеф на твоята телевизия. Тя е една цветна шарена телевизия. Добре си, с косата, изглеждаш добре. Как си? Много съм добре. Какво става с музикалния пазар? С музикалния телевизионен пазар или с музикалния пазар? С целия пазар, тъй като ти си шеф на музикална телевизия, тя общо взето се занимава с музика. Нещо интересно има ли? Бори се, вегетира. Опитваме се да правим нещо интересно. По-често не става, ма като става си мислиме, че е много. Освен телевизия на която си шеф, ти си изпълнителен директор на фирма, която продава билети за концерти. Да. Тя е то моя си, тикет. Насякъде... Да, тя си твоя всъщност. Тя си па и да. Моя. Ти си собственик на тази фирма. Да. С какво друго занимаваш? Така, че ти си... Имахме... Аз съм между другото, етап си направих, обаче имахме една приятелка в Тексас, която живее, която беше отишла в Америка на примерно 6 годишна възраст. И в ресторанта казваше, аз искам да ям рибско. И еди, кой се завърши юризъм. Затова се пошегувах при малко. Помисли съм с някакъв прост. Ами общо взето... Какво друго правиш? Общо взето съм в този забавен бизнес, смисъл ентертеймент бизнес от много години. Продуцирал съм групи, бил съм консултант на групи, имам адвокатска кантора. Моите съболезнования за дето си продуцирал групи. Аз се съжалявам. Имам адвокатска кантора, която се занимава само с авторско и смедийно право. Това не е интересно на нашите зрители. Имам си музикална кажи телевизия. Кажи за телевизията. Да кажи как, много... как избирате кои песни да въртите? Примерно колко процента българска, колко чужда музика? Стилово? Ами, не го определяме вече като проценти. Това са малко такива устарели схващания за телевизия. Значи вече и в телевизионния бизнес, както в повечето бизнеси, няма такива вече... Няма е тази урголещина и фенщина. Общо взето всичко се подчинява на правила, на социология, на пипълметрия, на маркетинг. Добре, ама различните музикални телевизии имат различни плейлисти. Ами, как ви определяте вашата? Как решавате какви стилове? То се нарича формат. Ние ясно сме определили нашия формат. Ясно сме определили аудиторията, към която се стремим да насочим този формат. И в тази връзка мисля, форматите че... убиха музиката, само да... Кажи ми сега, защо така няма е метал в твоята телевизия? Защото... Я кажи! В интерес истината, в моята телевизия много дълго време имаше метал. Защо няма, питам. Аз знам, че имаше. Точно за това питам. Ами мен няма метал в момента български, който да... Аз те питам за метал въобще, ясно. Български метал има. Има метал. Ако имаш нужда, аз мога да отворя. Има метал. Пламен отговаря, защото идваме и другите. Но принципно, защо няма метал? Защото не ни е формата. А защо няма хардрок? Абе, какво ме нападнахте вие, бе? Абе, как да няма хардрок? Абе, вие не сте гледали, бе? Формата ли аз съм? Ти го пускаш, когато никой не гледа. Не е вярно, бе. Така е, как да не е вярно? В края на всеки час в моята телевизия има една рубрика. Заставка 10 секунди, нещо. А сега е време за вашето любимо парче от 90-те. И... Аз искам да разбера, защо няма метал. И двама. Там пускаме Aerosmith. Бон Джови. Какво има това с метал? Пускаме рок. Пускаме рок. Пускаме Линкин Парк. Комерциално. Естрадно. Говориме... Момчета! Не говориме за метал и за рок. Момчета! Чакай, братле, да кажа защо. Имаме... Само не ми кажа, че няма публика за това в България, защото това не забравя. Добре, ще го обясня по най-елементарния начин. Когато пускаме heavy metal, данните от пипълметрията зануляват. Зануляват? Абсолютно. Кога пускате heavy metal? Що аз не разбрах. Пускали сме и зануляват. И разбрахме, че няма смисъл да пускаме. Не може 65 000 души да напълнят един стадион, да гледат метал и ти да ми кажеш, че няма публика, която... Друга бира е. Друга бира е. Друга бира е. Концертът е нещо различно. Концертният бизнес е нещо различно от телевизионния бизнес. Не, верно. Хората искат да има рок телевизия, която да се пуска музиката, която харесват. Ще има, но... А не, която пускат по разни радиа, които ние наричаме комерциални рок. Рок телевизията ще има 0% рейтинг и ще има 0 лева реклама. Да се обзаложим ли? Да. Що не направите чалга телевизия?
Аз колко много рейтинг ще има. И не си, но нямат. А сега нямат. И те нямат. И как нямат? Всяка... Има една телевизия, дето... Не, всяка музикална телевизия... Чакай сега, коя камера работи? Всяка музикална телевизия в рамките на статистическа грешка. Върни пуканките да кажа нещо. Само за секунда. Преди 0,5 до 1. А, така. Според мен загази днеска. Да. Преди малко ни обявиха, дами и господа, че ако има телевизия, в която се излъчва единствено и само любимата ни рок музика, не говоря само за Бон Джови, за Юту и за подобен вид банди, които гледаме и слушаме от всякъде, тази телевизия ще има нулев рейтинг и нулев съответно приход, нали така? Това, което ти каза, да. Значи, аз преди малко обещах, че ще го опровергая. Един ден, когато ние направим такава телевизия, искам да направим така, че той да, нали, аз лично ще му занеса пистолета, той ще трябва да се самоубива, но поне ще му приятел. Аз няма да му дам, окей? Okay? Аз ще е. Ще те оставим на мира сега. Малко ме нападнахте. Малко те нападнахме, брат, тук... Малко ме нападнахте начин... като човек, който е... Дал горе, долу, ти все пак си дал много на музиката в България. Цели си съзнателен живот на рока. Значи, това го правим с цел ти да нападаш други колеги подобни на тебе, които имат телевизия. Да не, не може. Ако отидете на един рок концерт, който е по-широко форматен тип, сега да видим, един голям фестивал се е задал, дори с Farewell концерт обявен, и така нататък, на една от най-големите хеви банди. Така, говориме за Judas. Да, знам. Отидете и вижте аудиторията, която ще е там и ще видите, че няма примерно 1 до 1,5% ще бъде музиката от 15 до 18. Ще бъдат хората между 15 и 18 години. Въобще не е верно това. Добре. Публика ще е. Значи, той предполагам, това е базирано на някакви маркетинги, което го казваш. Добре. Така ли? Добре. Айде. Какво искат младите хора? Не ми кажа, че искат само да. Значи, въртат концертният бизнес, пак казвам, е различен от телевизионния бизнес. Една телевизия трябва да се храни. За да се храни, тя трябва да намери да има рейтинг. Подходящата аудитория, която да я гледа сравнително постоянно, което да акумулира някакви рейтинг точки, с което да се опитаме да убедиме рекламодателите да дадат някой лев. Ако това не се случи, няма нужда от телевизията, не може да съществува. Има много телевизии, които някой по някаква причина поддържа с никакви реклами. Аз съм поддържал телевизия, знам как става, трудно е. Въпросът е, че тук значи... говорим за музикална телевизия и най-вече... Не случайно в България има поп-фолк телевизии и други три телевизии, които са сравнително така добре поставени на пазара, които са абсолютно идентични в този формат. То не е, защото е каприз, защото, примерно, аз много искам, аз ако мога да слушам и да пускам хеви метал, ще пускам от първата до последната минута и секунда. Имаш ли някакъв проект за такава рок телевизия? Не знам какво стана. Даже имахме проект. У нас дойде някаква програма, значи, постоянно малко, не знам. Вие много добре знаете, съм в такава... много близки отношения с едни от най-рок организиращите хора в България. Да, говорим за Амебата, нали? Амебата, София Мюзик, в прекрасни отношения съм с други промоутери, които пускат и промотират рок в България. Двамата с Амебата сме имали идея за българска рок телевизия. Какво стана с идеята? Сметките убиват идеята. Това е... Супер е готино да меценатстваме нещо. Добре, вие сега в примерно ли тънете ли в блаженство и стаски богати? Не тънем в блаженство, така. Но успяваме да се храним. Успявате да запазите. Успяваме да се храним и успяваме да запазим канала. Пак е нещо. Да. Все пак имайте предвид, че в телевизионния бизнес и така в музикалния бизнес кризата се отрази изключително тежко, защото музикалния бизнес и телевизионния бизнес разчитат на реклами. А когато се урежат рекламните бюджети, първи те страдат. Иначе... Да си поговорим малко за българска музика сега. Давай да си поговорим за българска музика. Ти слушаш ли българска музика? Да, само че е старата българска музика. Старата българска музика. Нещо, тоест, което се Лили случва Иванова... в момента... Да, Васил Найденов. Васил Найденов. Млада не. Не. Аз пък на всичкото отгоре мисля, че следа цялата българска музика. Добре.
Защо, примерно, румънците успяха да създадат огромно количество успешни такива поп-проекти, които дори прокарват в Европа, а ние тук нещо не можем? Не стават. Веднага ти казвам. Не стават. Аз имам мое мнение, искам да чуя твоето. Защо? Моето мнение е следното. Не стават. Ама аргументирай се, де. Не става. Значи, света първо е видял адски много от всичко. Ние в България, според мен, се опитваме или да направим нещо, което никой не е видял, или не е добре да имитираме нещо, което е много добро. Значи аз винаги съм си мислил и истински съм залагал и съм спорил с много хора, че ако пробие български изпълнител в чужбина, той ще е рок изпълнител. За съжаление, аз лично съм инвестирал, сигурен съм, че част от публиката знае, аз лично съм инвестирал изключително много емоция, средства и усилия в български рок-банди. Слава Богу, поне две от тях в момента са, okay. Са много окей. Okay. Говоря за БТ и Д2. Добре. Точно говоря. На вас, дали ви случи нещо, което не трябваше днеска? На някой от вас? От хората в публиката? Според мен на сценаристите им случило. Айде да пуснем прословутия слайд. Какво случи на този ден, а не трябваше? На този ден от 2001 година насам отбелязваме Световния ден на авторското право. А не трябва. Но кой да знае, че само 10 години по-късно антипират номер 1 Явор Колев ще затвори сайта Читанка Инфо, а Мюзик Аутор ще поискат всеки, който си купува празен диск, да плаща десятък за авторско право. На този ден през 1336 година италианският ренесансов поет Франческо Петрарка се е изкачил заедно с брат си и двама придружители на връх Ванту и оттам описал своя подвиг в писмо, което дало началото на алпинизма. Как би могъл сеньор Петрарка да предвиди, че този спорт ще вземе толкова жертви в стремежа на хората да се изкачват все по-нависоко? Затова молим някой съвременен поет, например графа, нека опише как не се е качвал никъде и нека така стане модерно да си стоите у дома, вместо да катерите Еверест. На тази дата Танзания чества своя национален празник, а не трябва. Но кой да знае, че години по-късно на същия ден вестниците в Македония ще излязат с заглавие Танзанио, землю македонска, паликете делиме. И накрая, няма данни какво е правил на тази дата Коцето Калки, макар че осведомени твърдят, че на днешния ден той е превърнал водата в виро. Поне така казват Матей, Марко, Лука, Йоан и Миро от Каризма. Познавате ли певицата Краси? Аз лично я познавам. И... Красимира Иванова се казва. Красимира Иванова, аз имах каня да участва в... Искам да ви кажа, че за мен тя от малото поколение български певици, аз смятам, че най-добрата и винаги много, много се радвам, когато я слушам някъде. Аз слушам, тя работи вечер. Нали? Попита я дано да е честна, преди 6 години беше още свир, пееше в един бар в Бургас, съм ми предлагал да правим със Амебата, бяхме двамата, съм ми предлагал да правим нещо заедно. Тя тогава още не беше дорасла до София. После нещата се развиха по друг начин. Аз ти предлагам ти да попиташ сам, защото ние сега ще и свирим на пъче и тя ще даде при нас. Айде. Right.
Здрасти, как си? Супер. Добре ли си? Да. Ти не си котка, ама те сложихме там. Нищо. Какво ще пиеш? Вода. Една вода. Защо си отказала на момчето? Бе? Канята, това е вярно. Си, да. Аз бях забравила. Честно. Вярно ли? Имаше един много голям концерт в Бургас или във Варна беше? Бургас. Бургас. Един много голям концерт в Бургас. И след участваха много групи. И след концерта Любчо Те тогава... Любчо Те? Да, с Амевата, с Бетер, с... още много хора отидахме в този бар. Тя пееше там. И това беше преди 5-6 години. Тогава все още имаше компании... Аз бях част от такава компания, които даваха много пари за продуциране на... В смисъл, искаха да направят нещо с българската музика. И аз... Тя беше много мъничка. Изключително много ми хареса как пее. И дадах една визитна картичка и казах и, нали, кой съм, с какво се занимавам. И казах, ако някога решиш да дойдеш в София, аз съм готов да работя за теб и да се опитаме да направим нещо. Така беше, да. Така беше. Вижте, станало. Тази камбанка идваше да каже, че сме някъде около полунощ, когато ние свирим по един рок хим. Тая вечер кой е? Ние скромно ще свирим един наш рок хим, каза се Девиз.
беше или сън, но някъде се появи жена, облечена в бяло, и пристъпи към мен сама. Зовеше ме и аз не й останах положен. Дали това не беше любовта на сестра? Отпуснала глава на рамото ми, тя шептеше нещо. Заслушах се и с ужас чух познатите слова. 99% труд, 1% талант. Талантът да можеш вярно да служиш, талантът да можеш вярно да служиш. 99% момент, в който намираме кой е имал най-тъп ден. Кой? Дамяна Матева, България. 3 по 100 без мезе, 3 чифта хавлини чорапи, бели, зелени и червени. Скъсва датата и я смачква завинаги, и тази дата минава и навече е хубаво. Дълга и мъчителна е рок. Как се казваше? Съсед беше една друга дума, забравих. Кое? Епична. Еякулация. Епична. Не, това е друга дума. Но след като е 12 и нещо, няма никакъв проблем. Ох, сега, какво да ви пусна едно видео? Да ви пусна след 12:00 едно видео. Да ви пусна поредното видео на момиче от екипа. Този път това ще е котката Мотка. Здравейте, казвам се Виктория Ангелова и съм мълчаливото момиче котка в предаването Ден с приятели. Качеството, което помага в работата ми е, че съм много отговорен човек. Върша всичко с точност. Най-добрият съвет, който съм получавала в живота си, е да не спирам да вярвам в себе си и да се боря за мечтите. Защото някой ден те ще се осъществят. Възхищавам се на хората, които непрекъснато развиват себе си, на хората без комплекси и на тези отдадени на каузата защита на животните. Най-много обичам да ходя на кикбокс. Това е последната ми страст. Ходя 3 пъти в седмицата и се забавлявам много. Никой не знае за мен, че мога да тичам 10 км за един час. Искам да съм част от шоуто, защото обичам да съм заобиколена от умни хора, оптимисти и такива, които вярват в доброто. Girls,
Краси, да. Ти си наред. Да те разпитам набързо. Давай. Ще спееш ли парче? Да. Ново ли? Ново е, да. Мое. Не съм го писала аз, но аз го пея. Кой го написа? Авторско. Жени Джамбазова се казва, момичето. Кой, кой? Жени Джамбазова. Браво! Ама не, защо не е на Мага? Мага ми е правил аранжимента. А, бях сигурен, че ще има нещо общо на Мага. България? България е много трудно да напише някой друг парче. Аз мисля, че всичките са на Мага. Не са явно. Как... Ще плащаш ли на ротации, защото музикалните телевизии искат да вземат някой лев? Ми, не. Няма плащаш. Не. Вие ще излъчите, ма то ти нямаш клип още, нали? Нямам. Да. Ама това с ротациите е малко провокативно. Защо? Музикалните телевизии не взимат пари от ротации. Така ли? Аз защо давах толкова много пари едно време, когато ротирах клипове? Защото аз ти казах, защото че вече първо. Защото съм имал. Първо. Ти си гърт малко, където има. Сега за това нямам, защото тогава... Вече нещата не са толкова урголешки. А, какви кретени сте вие тримата да стави там? Хапате фъстъчки, пивате си. Води там. Аз тук работя. Работи. Придържай се към сценария, да не ставаме. Спри им пиенето. Това са по-къкнито от надниците. Някой трябва да изкарва парите най-накрая. Ама добре, да е. Спри им пиенето. Имаш ли татуировки? Не. Няма да си направя никога. На мъжко списание? Не. Би ли си снимала курица на мъжко списание? Не. Като направиш клип, ако направиш клип, ще го пуснеш и в музикална телевизия. Естествено, за какво съм го направила? На български или на английски почет? Английски. Защо? Ми аз не съм привърженик на това, че живеем в България и трябва да пеем на български. Да, окей, но нали за това сме в Европейски съюз? Насочен ли ти е продукта към, примерно, западната цивилизация, така се каже? Е, дай Боже, да стане, не знам. Тоест направила си го за всеки случай на английски? Не, направила съм го умишлено на английски, защото на английски звучи по-добре. Това е така. Ние имаме един много горчив опит с Ахат, с един албум, който записахме в Америка на английски и не бидехме разбрани съвсем правилно. Аз съм оптимист, не знам. Еми, ще видим. Добре, нали затова влезнахме в Европейски съюз? Ние да пожелаем успех на Не, в смисъл, в Европейския съюз сме вече стига. Трябва да се представяме и в Европа. На български няма да ме разберат посмъртно. Добре, аз ти предлагам сега, аз садски професионално, като истински телевизионен водещ, какъвто не съм бил никога и се надявам да не стана. Рекорда си! Да, благодаря. Дени! Ще стане прав. И ще си прочета финалния нос. Вие бяхте в шоуто, което никой не спи с други, освен с вас. Бъдете здрави и обратното. Ще се видим пак днес, защото вече е днес, 23 часа, по БНТ 1. А до тогава, нека метал бъде с вас, сега Краси с нейното парче. Пляска! Deep inside, my love.